малцина са държавниците в новата ни българската история, които имат толкова ключово значение за развитието на страната, каквото има Стефан Стамболов, наричан от съвременниците си българският Бисмарк. Той поема управлението на една разделена от вътрешни борби и поставена в международна изолация млада балканска държава, която иска да запази крехката си независимост. Може би за някои да е противоречива личност, но определено един истински родолюбец, който винаги поставя страната си на първо място и над всичко и остава в историята като пример за поколения българи и родолюбци. Неговите думи са: и за опашката на дявола ще се хвана, ако трябва, но ще изтегля България. Created using Powtoon.